Здравейте! Освен, че готвя с Thermomix, използвам Kangen вода за готвене. Много от вас забелязаха и този уред в моята кухня, затова днес ще ви разкажа как използвам Kangen водата, когато готвя с Thermomix. Ще приготвя сьомга и басмати ориз, това вкъщи много се харесва, но този път ще ви покажа как обработвам всички продукти предварително. Kangen е японска машина за вода и тя не само, че филтрира водата, но я преструктурира и я алкализира. Тя прави няколко вида вода и сега ще ви покажа как обработвам продуктите с нея. Пускам я. Говори 11 езика, моята говори немски вкъщи. И сега ще си наточа от една страна киселинна вода, с която ще дезинфекцирам рибата, а след това ще накисна с алкализирана вода, за да може отново да се насити с хранителни вещества. Изчакваме малко да се източи. И сега тук е водата, която е с 2,5 pH и убива всички бактерии, затова слагам там сьомгата. А в последствие ще прехърля в 11,5 pH, за да се възстанови хранителния баланс. Оставям за 2-3 минути в вода, която е с 2,5 pH, за да може бактерии и нежелани съставки да бъдат дезинфекцирани. Мирише на хлор водата, защото това е всъщност част от нашата питейна вода, която дезинфекцира. Докато се изкисва рибата, продължавам с ориза. Много пъти съм споменавала, че Thermomix има интегрирано кантарче, то може да се използва по всякакъв начин. Ето, когато просто сложа една купа тук, аз предварително мога да си изтегля ориза и да го накисна. Ето, тук отивам и избирам кантарче. Занулявам си го. И сега този ориз ще го накисна в 9,5 pH за няколко минути и ще видите какво ще излезе от него. Пускам студената вода и избирам 9,5. И ето за тези 2 минути, в които подготвях ориза, вече рибата достатъчно се изкисна в киселинната вода 2,5 pH. Затова я слагам в 11,5 за няколко минути. Всъщност цялата подготовка отнема не повече от 5-6 минути, така че не е страшно. Знаете, че винаги е хубаво зърнените продукти да се изкисват. Ако имате възможност, изкисвайте ги в вода с по-високо pH. Много хора слагат и сода, тогава алкализирате водата по химичен път. С тази Kangen вода всъщност аз използвам алкализирана вода, която е алкализирана по физичен път, тъй като в уреда има платинени и титанови платки. Затова друг път ще ви разказвам, защото е цяла наука, но сега само ще ви покажа какво се отделя при накисване. Сега продължаваме с Thermomix, който ми е също най-добрият приятел. Kangen за хубава вода и Thermomix за вкусна храна. Няколко минути в тази алкализирана вода 9,5 са достатъчни за рибата. Ще използвам това подножче, за да се изцедя. Въпреки че използвам биоориз, винаги водата се отцветява. Това е защото алкализираната вода успява да извади съставки от обвивката на ориза, които ние не искаме да ядем. Прецеждам в кошничката на Thermomix, където ще се готви ориза после. А винаги готвя с 9 pH. Сега ще променя езика. Сменя го на английски. Така. И ето, имам различните води. Това е филтрираната вода. Тук ето го филтъра. Веднъж на година се сменя или след 6000 литра. Тук имам Beauty Water, която е с 6 pH и е добра за лицето. 2,5 е дезинфекциращата вода, която преди малко използвах за рибата, за дезинфекция на риба и месо или пък на повърхности ръце. 9,5 е хубава за пиене, алкализираща вода, например когато пием кафе. 9 е водата, с която готвя. 8,5 е за кафе или когато искам да пия по-слабо алкализирана вода. Сега ще готвя. За това ще си наточа 9 pH. Отгоре излиза вода с 9 pH, а другата вода е отпадна, в случая с 4 pH. Във водата плуват мехурчета, водород,
Той е газ, летлив, но за няколко часа остава във водата и е антиоксидант за тялото. Когато пием тази вода, водородните молекули се свързват с свободните радикали в тялото ни и по този начин живеем до 100 години. След като изкиснах и подготвих всички продукти, започвам да готвя. За днес съм избрала сьомга с басмати ориз и соево-джинджефилов сос. Вече водата е съвсем бистра и чиста. Директно слагам кошничката с ориз вътре. Купичките ще сложа спанак. Слагам ги така. Тук вътре е ориза. Тук имам грах и спанак, замразени. И отгоре е скрита рибката. И сега ще го прехвърля в купичка, за да стои топъл. Сега го прехвърля в тази тенджерка, ще го покрия с капак. Интересно е, че на демонстрациите всеки се впечатлява от различни неща. Една от дамите най-много се впечатли от ориза. Каза, че е пробвала различни оризоварки, но че за първи път вижда така ориза да се получава, да не се слепва. Дори на следващия ден зранцата стоят отделни. И е много пухкав. Хващаме капака и го отваряме далеч от нас. Така, тук. Мисля, че рибката е готова. Ще срежа едно парченце в средата. И мисля, че е перфектна. Вижте, крехка. Вижте колко е крехка и е добре сготвена. Тук гръхът е почти готов, но това с купичките му трябва още малко. Мисля, че около 5-6 минути. Този път няма да слагам другия съд и затова ще се сготви още по-бързо. Така, да видим сега. С моите замразени зеленчуци. Аз не спазих точно рецептата. За 15 до 17 минути трябваше да са готови и оризът, и рибата, и зеленчуците, но тъй като сложих замразени зеленчуци, особено пък в купичката, те имат нужда от повече време. Но ето вижте, замразеният спанак вече е перфектно сготвен. И сосчето мисля, че е готово. Оризче. За децата купички спанак. За възрастните грах. По рецепта бяха с сладък зелен боб, но аз не намерих. И малко сосче, доста е пикантно. Горчица, мед, джинджефил и соев сос. Исках да опитам нещо различно.